покажем рецепта за новогодишна баница. Тя съдържа 5 яйца, една чашка кисело мляко, около 50 мл олио, за което олиото ще оставим малко, за да може да намажем тавата. Ще ни трябва малко газирана вода, малко сол и сирене. Така, първо ще сложим 5 яйца. И слагаме последните 2 яйца. Така, после слагаме чашката с млякото. Ще взема една виличка, за да може... Всъщност, нека Никола го направи. Сега ще разбъркаме сместа. Бъркаме докато млякото не шупне. Ето, виждате ли как млякото шупне? Така, ще разбъркаме още малко. Нашата смес е готова. Сега ще оставим малко и ще трябва да натрошим малко сиренето. Ще го нарежем. Така. Ще оставим ножа така и ще го вземем. Кристияне, нека ти го направиш. Внимателно. Дай. Не много малки и нито големи парченца. Давай това, хайде. Внимавай да не пусна цялото. Добре, ама хубаво. Така. Ще падне. Дай на мен. Дай. И ние с Кристиян ще го натрошим, за да може да стане хубаво, по-бързо. И да не развалим самата баница. Дай, Кристияне, сега на мене. Чакай. Ето. Вземи сега ти. Хубаво, добре, браво. И сега, така, готово. Сега ще сложим сместа от киселото мляко. Ето, вече е шупнало доста добре. И ще го добавим към сместа. Така. Давай, Никола, първо ти ще го разбъркаш. Ние с Кристиян, нека почистим малко.